Всичко, от което се нуждаеш, е план и ръководство, което да ти покаже какво баба ти би ти казала, ако знаеше. Това, което ще ти споделя обратното на това, което ни е казано през целия ни живот. И това е голяма тайна, защото повечето жени не я знаят. Но тайната е, че ние като жени сме тези, които имат цялата сила във връзките си. Да ги направим игриви и забавни или напрегнати и студени. Проблемът е, че мъжете ни не обичат да бъдат управлявани от нас специално. И това има много вледеняващ ефект върху интимността. Те всъщност се заинатяват и обикновено правят обратното на това, което искаме от тях. Става негова мисия да прави това, което да не прави това, което си го инструктирала да направи. И знам, че е разочароващо, но също така и човешка природа. Да искаш да имаш свободата да вземаш собствените си решения. И когато мъжът ти се чувства като твой подчинен, служител, той ще изглежда и надлив, и не кооперативен. Като си пази свободата, игнорирайки молбите и да почисти гаража или да оплевни градината. И така ти си създаваш война в къщата. Повтаряш, молиш го да свърши нещо, което е логично, защото ти трябва помощ, а той се съпротивлява. И най-простите твои изисквания са игнорирани. Изтощително е. И разбира се, ти се чувстваш наранена и огорчена. Ще ти покажа как това изглежда отстрани. Един мъж се срещаше с учителка, която се обръщаше към него, като го инструктираше. Сега остави това тук и седни тук при мен. Сякаш все още говореше с 8 годишни в училището. И това не беше много привлекателно и не е изненадващо, че той скъса с нея. Едно от най-изтощителните неща, които аз правех много, беше да давам инструкции на мъжа ми за това как да се държи, как да се грижи за здравето си, как да бъде по-подреден. И това не работеше много добре. Това беше просто още една форма на опит да го управлявам или да го контролирам. Знаеш ли какво се крише под желанието ми да контролирам? Страх. Когато почувстваш желанието си да я контролираш, значи се страхуваш. И може би си притеснена, че ще трябва да работиш повече, или ще се чувстваш самотна, или че ще трябва да чакаш за нещо дълго време. Ако не се страхуваш, няма да ти се налага да контролираш какво ще се случи. Ако не се страхуваш, че трябва да седиш в задръстване, няма да е нужно да му казваш, че е добра идея, ако той не минава по магистралата днес. А ако не се страхуваш, че той ще забрави да вземе децата от училище, няма да е нужно да му напомняш, че е време да прибере децата. Контролирането на мъжете ни ме караше да се чувствам изтощена и огорчена през повечето време. Когато решиш да се откажеш от контрола върху някой, върху който така или иначе нямаш контрол, като мъжът ти, например, ти вземаш решение да се довериш на човека и да го приемаш за компетентен.